Мерцедес правиха 16 цилиндрови двигатели, 12 цилиндрови двигатели, коли по 3 тона, по 4 тона, огромни луксозни лимузини и Мерцедес беше известно с това. Минаха едни така, дето се вика 100 години плюс и най-накрая стана един от директорите и каза: ние не правим само за чистяци коли, бе. То е ясно, че Мерцедес е такъв и такъв. Дайте нещо младежко, дайте нещо истинско, да не е толкова скъпо. И те взеха, че направиха младежката интересна, една междинна, ние рак, ние риба, Мерцедес CLA. Хората се чудат. C-класа с влечен багажник ли е? Купе версия ли е? Или на класата са изслужили багажник? Или дали отгоре като го погледнеш пък прилича на S-купе предницата и оттам тотално се объркваш, защото си викаш, абе, той много ефтин, поглеждаш го през прозореца, гледаш вътре спортен, гледаш някакви дами го карат постоянно или някакви тинейджери или даже отреда на време и някой чичко, гледаш някакви надписи по него AMG, гледаш дизелови мотори, бензинови, 4 цилиндрови. И си викаш, чакай, аз къде се намирам? Това Мерцедес ли е? Или е Рено? Или е Пежо? И не знаеш постоянно къде се намираш. Затова днеска ще разгледаме Мерцедес CLA първа генерация. Дали става? Защото хората обичат да питат, абе, заслужава ли си? Е, сега ще видим. Моя най-добър приятел Жорката постоянно пита, абе, заслужава ли си? Заслужава ли си? Каже, заслужава ли си? Има ли далавера? Ако питаме жена му, заслужава си. Ако ме питате мене, заслужава си. Аз такива ги обичам. 4x4, двойка турбо, AMG-та, заслужава си. Жоре, вземи си, брат. А е толкова ново изглежда, всъщност аз се остарявам, времето си минава. 7-8 годишен автомобил. Произвежда се в две форми. Води се спортно четиврато купе с предно разположен двигател, обаче с влечена задница и имаме и Shooting Brake версия Demec Combi. И не се притесняйте, мили дами, може без проблеми да минете метър и да кажете: мило, взимаме комби за семейно, да ми върши работа за децата, защото е абсолютно на същата дължина, абсолютно същото междуосие, има малко по-голям багажник. Ама къде е красотата? И двете са красиви. Обаче тия от Германия, понеже е на немския производител Мерцедес, тотално се побъркаха. Даже ще дойда близо да ви го кажа. Произвежда се в Унгария, Индия и Тайланд. Тайландско CLA, бе! Искам да попитам, понеже AMG като ги сгубяват, винаги отпред има подписа на този, дето е сгубил двигателя. Той до Тайланд ли ходи като сгубява CLA-то? Или ти от Тайланд му го изпращат по самолета, той се подписва и те го връщат обратно? Нещо такова сигурно се случва. Всъщност Mercedes CLA е една сглобка между много версии. Имаме платформа от А-класа, платформа от Б-класа, оттам насетне взимаме външен вид като на S-класа купе, а всъщност е модел под C-класа седан. Имаме нормален, имаме спорт версия и имаме AMG пакет. И истинско AMG, разбира се. Днешната ни мостра е уникално AMG фейслифт. 2017 година излиза фейслифта. Имаме разлика във фаровете и в стоповете, ледове, много по-красиви са и да не се чудите по-отворите. Тези, които са AMG пакет, приличат почти на абсолютно същото. По какво да ги различаваме ли? Единствено по големите спирачки и по скоростния лос. После ще ви покажа къде се намира. Или тук с каква мрежичка е такава, като едно време арабица ли викаха, дето да е запилет. Важно е да има парктроници, за да виждаме къде е муцунката и задницата, за да не батисваме липчетата, които са много красиви. С парктрониците трябва да внимавате, когато купувате втора употреба, защото понякога и отпред и отзад почват да пищат и да създават проблеми и да си мислиш, че нещо става. Всъщност, то няма нищо. Пищи парктроника, отпред няма. Електронен проблем, софтуерен. Това е. Едно време 190-ката нямаше такива проблеми. Удряш си с аксията и слизаш да видиш как аксията е смазана, защото на Мерцедеса му няма нищо. Ама това е еволюция. За пръв път в историята на Мерцедес имаме седан с предно предаване. Веначка, чакай! Да, А и Б класа има с предно предаване, ама то не е седан. Това е по-малко от С класата,
но е доста по-красиво от C-класата, ако C-класата не е AMG, определено. Имаме спредно задвижване, имаме, разбира се, 4x4 версия. А така, това е добре. Нормално окачване с електронни амортисьори, има версии, които може да ги втвърдяваме. AMG версията е леко по-твърда и ще кажете, ми то вози твърдо. Да, наистина вози твърдо, защото това е по-малкото и от C-клас. AMG-то ще го познаваме, разбира се, по огромните спиратки. Джантите е нормално, както тук, леко да са пипнати, защото са поизнесени и винаги леко бордюрчето може да го докоснеш и регулираш задължително комфорта с джантите. Малки джанти, големи гуми, вози по-добре. Големи джанти с ниски гуми, вози много стабилно, но малко по-твърдо. После като покараме, ще видим колко твърдо вози. Може пък да ни хареса. Айде, сега почва да ми става интересно тук да видим. Първо, Мерцедеса, гледай какво стана. Къде си, бе? Гоше. Отваряме капака и гледай какво става тук. Пръчица, тя пари, не мога да я пипнеш. Слагаш тук на капачето, виждаш голяма предница, един огромен мотор с една огромна турбина, все пак. Е, аз съм местния газар. AMG. Що? Защото мога ги правиш какво си искаш в квартала. Да ги състезаваш откъде си пожелаш. Вадиме пищола и започваме. Имаме CLA 180, 1.6 турбо, 122 коня. Бензин. CLA 200, 1.6 турбо, 156 коня. CLA 220, 1.6 турбо, 184 коня. И отиваме вече при CLA 250, който е малко по-сериозен, така дет се казва за Мерцедес. 2000 кубика турбо, 211 конски сили. И батковците на всички, CLA 45 AMG. Двойка турбо, 360 коня и 380 коня при фейслифта. 4,2 секунди от 0 до 100. Тук само като му видите ауспуха как му излиза от турбото, е такава траба. Имаш чувство, че някакви части липсват тук, ама те не липсват. Така е. Какво да ви кажа за тези мотори? Тези мотори слабичките, всичките версии 180, 200 и 220, малко са маломощнички, нямат много сила. И как ще си вземеш Мерцедес 1.6? Аре, стига, бе. Некоя дама, ако иска така да се вози леко градско, малко са им кекави, създават проблемчета, гледайте да не са на много километри. Затова сериозният мотор е 250. Но вътре ще ви разкажа какво трябва да си избира. От друга страна, дизела. Имаме тук, разбира се, какво ще имаме. 4 цилиндрови двигатели, 180 CD, 200 CD и 220 CD. Тук имаме 1.5 дизел, 109 коня. Майко, ще се простреля в главата! 1.8, 136 коня дизел. Майко, пак се простреля в главата! И 220, 2.2, 136 коня, 156 коня и 170 коня дизел. Тук нещата са фини, но върви добре, икономичен е, задължително мултиклинърчета, защото както е нова, 7 години е така си минали и почват да се трупат сажди, DPF-чета да светат, като отидете да го купувате, гледайте да няма много омаслявания около турбината, турбопътищата да са изрядни, добре да работи, равно да работи мотора, да няма тремори, да няма прескачания, като дадеш газ, да не пуши като ненормален, да върви мазно и с лекота. Мартин Джопт. То Мартин сигурно е то, дето е ходил до Тайван, там, до Индия. Подписал се е човека, сгубил го и се е прирал. Те затова ги праща командировка немците. Той то Мартин и той не се знае французи ли е, немец ли е. Те да знам. Мартине, добре да си го сгубил, само молят. Мерцедес си е Мерцедес. Винаги трябва да го вземеш натупан с екстри, за да можеш да го оцениш. Те го вземат бос и гол и викат, ми той е гаден. И ми гаден ще е като е с опции на Рено или на Пежо, къв да е. Килес, само го пипаш до квадратчето, сгъва огледалата. За сега не се крадат огледалата, най-вероятно не се крадат, защото не са толкова интересни. Интересното е тук, че много често, когато отвориш огледалото, не знае къде му е стопера и се разгъва до отпред. Трябва го затваряш, да го отваряш. Правят го доста версии на Мерцедес. Не се очудвате. Пробайте ги задължително, дали се сгъват огледалата.
И другата опция, когато отваряш и затваряш вратите, гледай добре ли работят прозорците, защото тук имаме 4-врато купе. Тоест това какво означава, че нямаме рамки на вратите. И ако не мажеме с хадо, защото се чудиме хадото за какво ни е на новата кола, да си намажеме добре уплътненията, защото ако не са намазани добре, почва да се отдървят и лятото, и зимата. Почва като караме да ни шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу. Некои такива клипове снима, даже ама шу-шу-шу-шу, какво да правиш? Затова хадо да си пръскат, да им е смазано, да не им шушка. Отделно да си видят стъклата дали работят добре, защото не затваря ли лошо. Килеса, модула понякога създава проблеми и трябва да се дообучава, там малко пинчетата му създават ядове. Затова гледайте добре ли работи. Хоп, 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 заключва, отключва. Айде сега да влизаме вътре да видим какво става. Има ли това МГ X3 вътре, яко ли е, какво става? Бате, бате, как са направени нещата? Некои хора се дразнат на бате-бате. Айде отвори вратата ти на АМГ-то, да те видя какво ще кажеш. Как да бъде възпитано? Братко, братко, ти да видиш какво става вътре. Като отваряш първо вратата, не я сеца и ще едно ще крадеш нещо, защото като отвориш вратичката, дай му време на прозорчето да слезне, за да не къртиш уплътнението. След това, тъй като тази е с най-силната версия на седалките, освен че са АМГ, освен че са Алкантара, с червена кожа, с червен шеф, имаме и надув на бордовете. Седнеш ли, тегушка зверски. Намираш се в извънземно ново поколение, което не прилича на предишната А и Б класа. Имаме уникално табло, карбон, тук лепенчици, тия въздуховоди вече, те са като на летяща чиния. Тук имаме елк, може да набираме, да смятаме. Тук ни е тиверлата, имаме вече голям дисплей. И по какво да познаеме АМГ-то? Много е просто. Всички целата, скоростния лос на автоматика е горе е тук. Чук-чук. Видиме ли такава топка, видиме ли автоматик по средата, значи имаме истинско АМГ. Вие, мили дами, които трябва да познаете каква е колата, защото да знаете. Тук ли е лошчето? Ето то даже АМГ си пише. По-скъпичка е. Стъклен таван, гледаме го да не ни пука, да не ни шушка. Ако е със шибидах, да не тече. Когато е поръчена скъпа и луксозна версия, няма как да не ви хареса. Шито табло с червен конец, мултимедия, климатроник, пепелниче, не се препоръчва да пушите, 12 В зареждачка, тук имаме къп холдър, това нещо отива назад, още един къп холдър, тук имаме долапче, жабка, USB порт, още едно кабелче, дълбочина. От тук управляваме мултимедията, а от тук управляваме предавките на колата, плюс спорт мода, режимите. Имаме икономичен комфорт, спорт и спорт плюс. Яко! И виждаме уникалния волан, който е с Алкантара и трябва да го държиме с какво? С ръкавички, защото нямаме ли ръкавички? Почват да ни се потът ръчичките като караме и почваме да батисваме Алкантарата. Те са специални тия ръкавици, защото си пише бричка да се знае, че си моите. Та да може да не ми се потът дланите, защото тук имаме 380 конски сили и деца вика ще ни трябват памперси. Старт бутон, тестват се стрелките, разбира се часовници. Еее, още не имаме тъчскрин панели тук, където да пипаме с пръста и да остават следи. 320 на километраж и бензина. Гледаш само вляво. Дясно оборотомер до 7-8 хиляди в червеното и градуси. По средата централен цветен дисплей да ни информира какво се случва. Имаме даже и АМГ опция, която ни показва градуси, температури, какви обиколки въртиме, навигации и какво ли не. Е така въртиш, настройваш, трети опътване. Тук обаче имаме шторичка само, стъклен таван, защото е огромния, да не ни пече на кофта. Още по-яко. Червени колани. Няма да карам, ще отида да видя отзад, защото всички се оплакват колко било тясно. Отваряме вратата. И първо като влизаме гледаме да не счупиме картуната, защото заради красивата задница е доста скосена. Тук като
сядаме и ни отворен прозорец, може да си закачиме и си разпориме бузата и носа. Затова много внимателно влизаме. Седалката е много интересна, равна е почти като леген, имаш чувство, че ще изпаднеш. Имаме обдухване отзад и тук имаме пепелниче с 12 волта зареждачка. Седалките изглеждат брутално, пластмасови са. Тук имаме... Кво имаме? Айде! Кво имаме? Ми нямаме! Не ровете, защото си обърнете, мили дами, нокътчетата. Нямаме подлакътник. Седалката просто седели 70 на 30. Задния парктроник от едното време, дръжчица и малко главата ми опира. Интересно е, че долу в краката в легенчетата има място. Но дет се казва, ако трябва да го сравниме с C-класа, е толкова по-малко, нали? Ясно е. Другите викат, абе само две дами могат да го карат и отзад две деца. Що? 90, окей. Ма много ми липсва подлакътник, бе. Много гадно. Много неприятно. Ти от Мерцедес. Какво наприхте, бе? Обаче тук имаме една дръжка. Имаме изофикс за децата. И, оп. Хопа! Вече имаме досег до багажника. От тук ли да мина или да го видя отзад? Айде отзад ще го видя, че... Айде се бутаме. Нямаме електрически багажник, но той си се отваря от амортисьорче, което е чудесно. Да не си имаме така отпред, само да ни избие зъбките. Камера за задно виждане е добре да има. И багажника никак не е малък. Да, наистина, малко ще ви е трудно на дамите да извадите количката и да я сложите. Има обем, може да се случи. Затова Shooting Brake. Същата дължина, но с повече обем, без проблеми. Я да видим какво има отдолу, че ми е интересно. Да, има още едно легенче, нямаме резервна гума, имаме комплект. Какво значи комплект? Ми спукваме гума, изливаме вътре спрейчето, после помпаме гумата и караме. Ама ако имаме такава дупка от бордюр, няма да ни се получи. Имаше една игра, истината или се осмеляваш сега? Осмелявам ли се да влезна в багажника на целата? Зависи ако имаше някоя манка. Чакай, чакай да го тестваме, да видим колко е голям. Аха, то си и топ, чакай, крака дай, крака дай. Оп. Колко литра е? Това си го прочетете в Google. Мене не ме вълнува. Въпросът е, че щом влиза една бричка в багажника, всичко е наред. Даже некоя бричка от женски род. Така, ако е по-дребничка, с малко напън и повече мерак, може да станат нещата. Добре. Айде да изпадаме сега, защото дойде време тия ръкавици да ги сложа и да фана, да пробвам да покарам. Чакай, са малко трудно с излизане, тук не се фанеш. Получи ми се. Отивам да покарам AMG 4 цилиндрово, бе. Вие само стискайте палчичка да гледам как върват нещата с тия електрички, ще почне да ни правят. Това ще минаме на 3 цилиндра, после ще минаме на 2 цилиндра, после ще минаме на 1 цилиндър, после на нищо няма да минем, ще минем на колело. Сега и на това се радва. Едно време, като ще карах нещо, веднага искам да се кача и да тръгна. Сега разбрах, като устарях вече, че всъщност нещата са в пинизите. Да си сложиш ръкавици, да не ти се потат ръцете, мерси на се. После да си сложиш колана, който е червен, защото си в AMG. И тръгваме. Първо ще го караме в режим комфорт. Имаме 4 вида режима. Имаме комфорт, имаме спорт и спорт плюс, като имаме и индивидуал. Там може ние да си настроиме двигателя, скоростите, кое ще ни е по-агресивно и кое ще ни е по-твърдо. Колата вози доста стегнато, не само защото е AMG и защото е на големи джанти, но и нормалното CLA вози доста твърдо. Затова най-добрата конфигурация е да подберете модела Sport, защото е с AMG пакет, а пък същото време е с меки амортисьори. Но запомнете, никога няма да получите комфорта, който сте свикнали от Mercedes. E-класа, S-класа, ML, GL. Това е автомобил с нормално качване, няма въздух. Тук имаме електронни амортисьори, но самото автомобилче е различно от това, което очаквате от Mercedes. Това е автомобил, който едно време имаше клас Hot Hatch-ове, дето много се кефехме. Това е спортно коле. Докато при AMG-то особено, тук вече наистина има спорт. Много яко се кара, колата е плътна, мотора и кутията са уникални.
имаме два вида скоростни кутии. Имаме 6 степена механична, която се монтира на слабите модели, което аз лично не бих взел. Не ме кефи. Ако е за ежедневно да се кара нещо, си вършите работа, окей. Но тогава не си взимайте CLA, а си вземете нещо друго. Другата скоростна кутия е 7 степенен G-Tronic и при AMG 7 степенен Speed Shift. Двойни съединители, които много трябва да внимавате, когато купувате такъв автомобил. Тоест, какво значи? Че много сериозно почнах да го дам. Палиш колата на студено, директна, задна, да не штрака, да не треска. Караш я леко и даваш газ. Трябва да усетиш, да няма вибрации, да няма тремори, да ускорява еднакво на всяка, да няма... Тогава не е добре. При 4x4 струни трябва да се чуват шумове, да вият раздатки, диференциали. Когато седнете да карате и да тествате, задължително преди да купите, карайте колата на всяка в режим на работа. И студена, и топла, и бързо, и бавно. На пълен ляв, напред и назад карайте, на пълен десен, напред и назад карайте. Изкарайте извън градско, карайте малко по-бързо, по ограничение, разбира се, 120-140, да видите дали шумът, дали са окей прозорците и дали пука тавана. Мотора, тъй като е турбо и е доста назобен, е редно 10 000 км таван да му сменя маслото. По изискване е задължително да се обслужва кутията, защото е много хубава, но чувствителна. От кутията и от двигателите идва ниския разход. AMG 45. Въпреки че е 380 конски сили, този автомобил градско при нормално каране харчи около 10-12 на 100, при даване на газ отива до 14-15 таван, но извън градско 7-8 на 100. Кои мотори да вземете? Малките мотори не ви съветвам, и при дизела, и при бензина. Моторът е 2.2 дизела 220 CD-то и при бензина задължително двойка турбо. Това са вариантите ви. Защото другите моторчета са малко маломощни и всъщност няма такава голяма икономия. О, да, 4x4, то как завива, скрива. Ей, доставя ти уникално удоволствие. Имаме проблем понякога с спирачките. Когато ще купувате цела, задължително отидете до дилъра да проверите дали е обслужено или дали е сменено по гаранция. Защото понякога има проблеми с сервото и педала се удървя и трябва да спрете със силен натиск. Това не е готино. Карате си по магистралата 120, налага ви се, вие сте свикнали с едно усещане на педала и изведнъж като ви се удърви, не е добре. Затова е хубаво да се провери. Минаваме на спорт. Колата веднага си връща една предавка надолу и става доста по-агресивна. Минаваме на Sport Plus, става още по-агресивна и с лекота турбото тегли във всякакви обороти заради скоростите. Много е яко, не я чувстваш, че все едно е турбо кола. Толкова е силна. Движиме се с 140 км в час, без никакъв проблем. Има странични шумове. Не е класа, не е класа. Сбита е, малка е, спортна е. Повече е спортна, колкото е елегантна. О, да! Готино бе, Baby Benz му викат. Както искате му викайте. Имаме красив, елегантен, ежедневен автомобил. Само да си го подберете добре, като втора употреба. Да е с пълна сервизна история, да не е много ужмулен. Или да си вземете бегачка. Ето ви бе, за ежедневно каране, никой не ви знае, като си я поръчате дюс. И си имате усичка. Гледайте бричка, за да ви дава акъл е за такива брички, яки брички. Цъкайте камбаната, за да ви излизат редовно ревютата. Аз отивам да се забавлявам, защото AMG-то си AMG. Той то майсторчето, дето си е служил подписа до AMG-то, да не мислите, че е някой случайен. Дали ще унгарски немец или немски унгарец, само да не е някой китайски немец, че тогава е страшно. Става отивам да се забавлявам аз. Хай, чао! Бомбон! Цените е много интересно. Почваме от 25-6 хиляди лева за момента и отиваме през 50-60 при фейслифтовите, ма те много нови на по една-две години. И отиваш на 65-75-80 хиляди лева AMG-тата. Ще кажеш скъпичко, скъпичко, ама тя дете се вика една-две години, как да е ефтина.
Ефтина, тя е ефтина като за Мерцедес АМГ, ма не е ефтина като за нас за 10 000 за улицата. Обаче интересно е, че бая обяви има, защото в Канада са доста ефтини и те оттам внасят яко. Тия мост ауто сигурно са ги внесли половина да те, защото като извадиш 20% 30% надолу, 25 000 лева, а е още 30% надолу, горе-долу, дето се вика за 17-18 000 лева 20, зависи каква, мога да си ти излезе. А 20 000 лева за кола на 5 години Мерцедесче, що па не. Там готиното е, че всичките са 250, 4x4 бензинови. Това е добре. 211 коня, чудесна, икономична, бомбон.